Три пътнически кораба ще акостират на морската гара във Варна само в рамките на тази седмица. Началото на круизния маратон започва днес с Star Pride. Над 700 пасажери от цял свят ще посетят града с трите кораба, които ще бъдат гости на Варна и през следващите месеци до края на сезона. Галин Георгиев сега е на пристанището. Галина, миналият сезон донесе рекорд по пасажирски кораби. Очакваме ли тази година да го подобрим? Точно така, миналият сезон наистина донесе рекорд по брой. При всички положения тази година няма да имаме такъв рекорд. Виждаме и кораба, който вече идва към пристанището. Какви са причините тази година да имаме по-малка бройка? Ще научим от Александър Аврамов, началник Морска гара и яхт клуб Варна. Добро утро. Добро утро. Все пак, защо тази година ще бъдат по-малко? Проблемът при нас ли? Не, проблемът не е при нас, разбира се. Икономически дори не е, по-скоро е политически. Тъй като има проблем в северната част на Черноморието, знаете в Русия и в Украйна какви са. И целият регион страда. Абсолютно, точно така е. След като там е политически нестабилен този район, оттам вече и ние сме потърпевши и въобще можем да кажем дори цяло Черно море като дестинация круизна. Колко са заявките за това лято? Вече това е третият кораб. Третия кораб, остават още 8, значи 11 общо. Сравнително една трета в сравнение с миналата година. Една трета, да, като заявки са една трета, но очакваме още няколко, да видим дали това ще се случи. Тази година прави впечатление, по-малки са корабите. Това, което четем за тях, че са бутикови, а този, например, 2006 година е обявен от Forbes за най-добър в своя клас. Да, за 2006 той е точно такъв е бил. Бутиков, той не е много голям, среден по размер кораб, 134 метра дължината. Естествено, след 2006 година насам има и други по-добри. Юраб 2, примерно, миналата година беше, мисля, че обявен за най-класен, или как да кажем, бутиков за миналата година. Но този дълги години според нас Star Pride ще бъде един от най-добрите. 6 палуби, не знам колко ресторанта и така нататък. Пълен лукс. Да, казина, спа комплекси, фитнес и наистина много неща. Знаете приказката Ден година храни, тя по морето е много актуална. Това, че са по-малки, означава ли, че са по-платежоспособни хората, които прекарват почивката си на тези кораби, и означава ли, че в България ще останат повече пари? Няма такава зависимост. По принцип трябва да е яхта, за да са по-платежоспособни. В момента няма такава зависимост, не може да се твърди такова нещо. Просто. Може ли някаква груба сметка да се направи? Колко пари остават в Варна, в България, хората, които идват през Морска гара Варна? Не мога да ви кажа точно. Може би някой друг трябва да направи тези изчисления и сметки, но това е, ако речем така да го кажем, ако има приходящ, да речем турист от друга държава, от Румъния, примерно, или от Турция, който минава за един ден през Варна, той ще изхарчи същата сума пари, както и пасажирите, които са на кораба. Това са си туристи. Това, което вие правите, опитвате се да подобрите услугата. Виждаме и ремонти тук, около пространството, около гарата. Какво точно ще се случва тук? Едно благородяване се случва в момента. То се продължава дори. Ще става още по-добро, чисто, приветливо, така че граждани и гости на Варна да са добре дошли тук и да им е приятно. Благодаря много. Зная, че имате ангажименти към кораба, който пристига, така че можете да се заемете и с тези ангажименти. Александър Аврамов, началник Морска гара и яхт клуб Варна. Видяхте третият за годината от круизните кораби и първи от круизната седмица, която започва. Както и ти каза в началото, Илия, само в рамките на една седмица 3 големи кораба. Разбира се, не както миналата година, когато най-големият беше с 200 пасажери, дори не успя да влезе в Варненското пристанище, а остана на рейда, но все пак за нашите стандарти това са сравнително големи плавателни съдове с стотици пасажери от други държави. Ще минат през тази входна врата на България, през тази граница Морска гара Варна, и ние това очакваме всъщност край морето, тези туристи да дойдат, да харесат, да оставят своите пари, да се заредят с добри емоции и отново да се върнат в Варна. Илия?
Галин Георгиев с подробности за круизният маратон, който започва тази седмица във Варна. Цели 3 кораба ще акостират. Няма да подобрим рекорда от миналата година, но пък се надяваме поне наистина голям брой туристи да могат да дойдат и да се убедят в красотата на българското Черноморие.